разум, разни работи на кавала. Горе надуването на кавала. За да изкараме такъв свистящ звук, трябва да направим формата на устните да е в същата форма, когато свирим с уста. Обаче тук фокуса излиза по-навън и струята трябва да се разцепва на този вътрешния ъгъл на кавала. Значи тук външен, вътрешен. Хубаво да почнем да пробваме с сричката ту-ту-ту. Значи, в зависимост от големината на отвора, променяме звука. Има и други метод, Доброжански, той при него се изговаря с личката. Устата остава по-отворена. Все едно имитираш куковица. Ку-ку-ку. Има го и този метод. Ку-ку. С румънската гама буковина може тя на интервали точно като на някои птички примерно може да се прави куковица. Значи горе се изговаря ку и тук интервала е 5 тона. Значи, свиренето на кавала трябва да се стараем да не плюем, защото хората ни гледат. Това е другата голямата простотия, тия прозрачните кавали. Бе добре, направено свири хубаво такова модерно, прозрачен кавал. Защо трябва да ти гледат хората плюнките, те са дошли да слушат музика? Пидераски работи. Циркът, че иска работа. И така. Нарчи. Горе упражнения може на бутилка. Значи кавала не са... Може да свириш и така напред, но това не е кларнет, нали? Може и така. Просто че инструмент не се променя на по-негово.
но това свистенето кавалджийското се получава не напред, не на страни, като флейтите, а на горе-долу 45 градуса, някакво средно положение. Затова пръстите са така подредени. И ако се свири напред, по-удобно е това положение. Кларинет. Някои гайдари така свирате тук. Долните пръсти са като на кавал. Горните са така. Кой е бързо. Шопите го използват за ми кавала това свири. Наистина по-бързо става така. Това идва от свиренето на дудук на свирка. Има стакато в него. Но и тук има бързина, защото примерно тия трите пръста са на средната фаланга. Средна фаланга. Сега няма нужда да броим първа ли, втора ли, защото то и от тук е втора, и от тук е втора. Втора фаланга. Няма първа, няма втора. Значи средна. Тия възглавнички. С тия възглавнички се тулеме тия дупки. Така. Ще помоля някой, ако може да направи превод на филма. И тия горни са двата пръста и те са на средните два горни. Казалец и средния на горната ръка. На кавала може да се свири на така. А ти нормален ли си, бе? Никола Галчев свири по особен начин. Така. С другата пръстовка. Пак така. Много интересно. Но най-кривите бойци, най-кривите музиканти са едни от най-добрите. Да. Музиката е предназначена за ушите. И не е нужно винаги, когато учим, да сме с отворили очи. Защото вниманието отива навън, а не навътре. Ние трябва тая мелодия, дето си имаме в главата, да изкараме през кавала. И трябва да повечето от вниманието да е вътре на пръстите. Това е външно. Другото бърка свирене. Yeah.
аз записвам тия курсове, но да знаете, че хубаво да си имате учител така до вас да ви показва. Аз си реших да... Ако мога да имам по-малко учител. Но сега... Искам да обикола по всичките, така да се запозная с тях. И да си обменим информация. И... Всеки ден е учене. Някоя нова мелодика. Трябва да си доставим удоволствие.